Добре от усмивки, град Смолян. Намираме се на центъра на град Смолян и в момента ще посетиме денталният кабинет на доктор Десислава Ловчелиева. Деси! Здравейте! Деси, здравей! Добре дошли, Деси, здравей! Смолян! Много ми е приятно. Щастливи сме да бъдем на този кабинет. Когато влизах от улицата, виждах гледката отстрани, но си казах дали кабинета ще има опция да се види тази гледка. И нека сега да видим. Заповядайте. Наблюдавайте внимателно какво ще се случи. Това е чакалнята. Една много хубава чакалня. Вие така нарочно ли сте ги разредили заради ковида? Да. Да се спазва място, защото тук може да се поберат още повече хора. Но само се приближаваме към прозореца и виждаме най-уникалната, феноменална гледка, която може да има в заболекарски кабинет. Виждаме красотата на родопите в пълната им сила и тук спокойно ще завидят емирите на Дубай за тая гледка, която имате. И наистина това е Смолян. Това е Смолян. Тук отдолу се вижда стадиона. Стадиона, който играят в момента в футбол. И е супер забавно да гледаш как младежите тичат. Има три стадиона и тая феноменална гледка. Това просто е безценно. Има някои неща, които струват пари, но това е абсолютно безценно, което има тук. Може Деси да разведеш в кабинета и да го видим? Заповядайте. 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 Същата гледка се запазва. Стола е в зелено, в пълен синхрон с зелената на родопите. И отново очите не могат да се отлепят от това нещо, което вижда пациента. Тоест пациента, когато седне на стола, той всъщност вижда това. Какво усещането да стоиш на стола, да се провежда лечение и да виждаш тази феноменална гледка, която се променя непрекъснато през сезоните. Разбира се. Тук ще бъде зимата, ще бъде в бяло. Жълто есента, така че жълто. Всеки сезон е много красив. Имаш ли коментар от пациента? Вие сте си свикнали родовчани, така че никой не е дошъл с проблем и ти каже, о, деси, каква гледка имаш. Всички се спират първо на прозореца и гледат природата. Въпреки, че са си осмолен много от тях. И забравят, че са на заболекар. Да. Някак си... Пълна медитация. Да. Медитация така на денталния стол. Така. Супер! Сега видяхме, че има трима доктори. Да. А ти си... Как е графика? Тук сте един стол и как се сменяте? През ден. Аз съм през ден и работя основно ортодонтия. През ден и работим ортодонтия. Днес си работи ортодонтия. Другите колеги работят? Протетика, детска дентална. Протетика и детска дентална медицина. Да. Тоест ви се допълвате. Усъюно. И успявате да си препращате пациенти и всъщност заедно да лекувате сложни случаи. Днес сега ще си седнем и ще си поговорим за уникалната Александър дисциплина в град Смолян и в твоята практика. Супер! Деси, Александър дисциплината е в твоите ръце, тук в Смолян, на твоите пациенти. Каква е разликата, усещането? Да имаш това знание, да работиш с него и да можеш да сътворяваш чудесата в живота на твоите пациенти. Много по-уверена се чувствам, много по-силна. Знам, че мога да помогна и на малките деца, като идват, и тинейджерите, и по-възрастните. Усещането е страхотно. Аз съм много по-силна и много по-уверена в себе си и мога да го предам на пациентите, те го виждат и ми се доверяват абсолютно безрезервно. Твоята увереност се предава на пациентите и в крайна сметка това е много ценно, че ти се доверяват. Доверяват. А ти си имаш пациенти, които си ги лекувала, може би, по-рано като деца. Като деца. И в момента имаш тази услуга, която може да им предложиш, ортодонтията. И преди не виждах тези проблеми, преди да завърша курсовете. Сега ги виждам и искам веднага да ги коригирам. Не искам да оставя така без лечение. И родителите веднага се съгласяват. Просто... Те те познават всъщност. Имат доверие. И имате доверие. А колко е, как да кажем... Колко е модерно, да го кажем, тая думичка, да бъдат с брекети хората тук в Смолян, децата специално? Модерно е, но има и много нужда. Ага. Не е само модерно. Да. Има родители, които казват,
децата в класа имат брекети, нали, ага. Моето да си сложи, но всички имат нужда, не е само. Имат нужда, да. Водеща е нуждата, а пък модата остава на втора линия. Точно така. Но в крайна сметка това, което разбираме, че нямат притеснение от това да сложат брекети или какво ще кажат другите или какво не, ще помислят. Не, напротив. Край, готови няма готови етап. Готови се го искат, така е. Готови се го искат. Кой е най-големия проблем, който виждаш при децата? Имам предвид как е състоянието им на зъбите, когато идват при тебе, имат ли нужда от кариеси да се правят и въобще да се възстановява нещо? Има нужда и от кариеси, и хигиената е... Нали има нужда от... Чувате ли? Хигиената е... Да се обучат, да се мотивират, и родителите също, и след това вече и ортодонските проблеми. Но първо хигиената. Просто научаваме се да мием зъбите и после слагаме брекети. Първите неща първи. Това беше супер ценно. Специално го акцентираме отново за пациентите. Първо е хигиената. След това е устата да е санирана. Здрава. И почваме да лекуваме. И тогава чак можем да сътворяваме красивата усмивка, така. Само когато са здрави зъбите. Сещаш ли се за история с твой пациент, който да си вече получил резултата и той да ти е споделил за ефекта в живота му, да. И въобще как се случва? Да, имам такъв пациент, който е възрастен пациент, не е дете, и беше с отворена захапка. Вау! Отворена захапка означава за пациента да кажем, че зъбите не се докосват, особено в предния участък. Почна лечение при мен веднага. Преди това колегите са му казали, че не може да се лекува това нещо. Аз бях чудото в неговия живот. Аз бях човека, който му каза, че това е напълно лечимо. Дойде при мен, показах му учебника, показах стъпките, почнахме да се лекуваме. Той придоби нужното самочувствие и увереност. Намери си нова работа, премести се в нов град и мисля, че живота му се промени наистина. Wow. И вярвам, че в основата на това е ортодонското лечение. Ортодонското и в частност аз, която бях чудото. И силата Александър, разбира се. Системата Александър. Да. Наистина, всъщност ти спомена, че си показала и учебника на пациента. Мен това ме впечатля, защото и ние го правим това нещо в нашата практика. Някой път им го показваме и казваме, виж, това е солидно знание, което всъщност ние ще го използваме за лечението на твоята захапка и за постигането на твоята усмивка. Да, показвам, защото в учебника има стъпките, има резултатите и той като види нагледно как стоят нещата, е уверен и сигурен, че ще се случат нещата. Разбира, че това знание идва от извора. Така. И ние вървим правилния път. Вървим по правилния път, да. И е на български, учебника на български. Така. Дори може да прочете. Така. Дори може да прочете. Това, което супер ми е интересно, там са твоите пациенти или бъдещи твои пациенти, хора, които не те познават. Какво искаш да им кажеш на тях? Или на родителите им, примерно, също? Да не се страхуват и да предприемат ортодонско лечение колкото се може по-рано, да не чакат. Защото има такива, които казват сега рано, ще изчакаме, да не се чака, за да може по-лесно да се случат нещата. При децата се случват по-лесно нещата. Не чакайте до абитуриентските балове. Точно така. Моля ви се, хванете идеалният момент на лечение и това е когато детето расте, когато има растеж и в ранна възраст, после в началото на пубертета. Така че това е много хубаво послание, защото наистина ако изпуснем момента, тогава вече ортодонтията минава в друга фаза. Някой път са нужни да се извадят зъби и да се направи нещо друго, докато при децата наистина стават чудеса. Ти спомена за възрастен пациент, че за ефекта, който се е получил в лечението. При възрастните пациенти, които имаш, как стои въпроса с тази екипна работа с колегите? За този подход интердисциплинарен. Така, тая е супер сложна дума, интердисциплинарен. Успявате ли да се синхронизирате, да изговорите плана заедно? Да, тук в малки град е малко по-трудно, но успявам, има колеги във всяка една област. Професионалисти, така че случват се нещата. Прегръщат идеята да заедно така. Да се съберете в името на това, точно. Пациента да получи най-най-най-най доброто. Точно така. И всеки си работи в неговата си сфера. Сила и сфера. Това е супер ценно да се акцентира, че в крайна сметка много често пациентите не могат да получат цялото лечение от един човек и всъщност, когато случай е сложен, има различни колеги, които са се фокусирали в различни области, и се стремят всеки да даде най-доброто от себе си в името на това
пациента наистина да получи най-доброто. Коя е твоята мечта за твоята практика? Какво би искала да се случи в идеалния си случай след време или в близко бъдеще? Все повече красиви усмивки. Повече красиви усмивки. Всеки пациент си тръгва от кабинета много щастлив и доволен и с самочувствие и увереност, която идва от усмивката му и от това, което е получил след лечението. Нека да го кажем, все повече красиви родопчани и родопчанки. Така е. Които да бъдат с красиви усмивки. Те са си красиви по принцип, да. Много. Ние популярни са в цял свят със своята красота, но да бъдат и с красиви усмивки. Деси, аз си пожелавам да се видим след време, да се видим след 5 години, след 10 години и да видим някои хора, като им кажеш 5 години, те си мислят, че това е цяла вечност, но всъщност времето минава много бързо и ще е супер интересно да видим след такова време какво е състоянието на пациентите ти, на как се чувстват е по-интересното. Това е важно. Как се чувстват, въобще твоята практика, как се е променила, въобще как се развили нещата. С удоволствие. И ще бъде супер, супер интересно. Супер, ще бъде. Благодаря ти за споделянето. Аз много благодаря. Море от усмивки! Доктор Десислава Ловчелевия, град Смолян! Yeah.